Здравейте! Аз съм Хард БГ и днес ще оцелявате с мен. Ще оцелявате с мен! Защото камерджията ми го няма, за това ще се снимам много зле. Все едно, нека тръгнем да направим колиба. О, само секунда ще направя така. Ако някой не разбрал, съм Хард БГ или Борш съвсем, но предпочитам Хард БГ да ми кажете, защото така искам. Значи за какво сега събирам това, аз не знам. Почвам да събирам дървета и най-сетне започнах епизода в епизодите Survivor, в който ще оцелявам, в който ще ви показвам някакви неща, как ще направите някакви глупости, да. Трябва да си правя всяка къща. Само да взема тук. Между другото, вече имам две за на Venom 9 на мапа. Освен да почвам и епизодите на Venom 9 на мапа. Няма начин. Мапа е готин, само дето един път паднах и се изнервих. Обаче ще го почвам от начало. О, овчице. Овчице. А така! Дай ми! Дай ми вълна! Дай ми, бе! Аре, дай, бе! Овчице, умри! Yes. Дай ми вълна! Ако не ми дадеш вълна, ще убия. Аз и без това ще убия. Ха-ха. Анти дай ми вълна! Шибана овца. Аре, овцо. What the fuck, да? Таз! Не стил, че не мога да убивам. Не ми даде. Какво си мислиш, че съм те забравил? Аре, вече имам достатъчно за едно легло. То ми стига. И още малко дърво. Бати. Само малко сдоближа микрофона. Готово. Значи първата вечер, то не се знае дали само първата ще. Знаете ли какво измислих, как си направя къщата? Та къща е стил Спарко. Не знам кой стил беше. Сега ще видим. Копай. Баси мамата. Добре, ара още един път. Не. Сега правим стълби. Тия са много кеневски. Фак. Покрила.
Аз по-края така го правя, сега някакви да не кажа. Той не мога да прави покрив. Защото така искам си правя покрив, така си го и правя. Хоп. Да. What the fuck, сега това за какво го направих? Не, това е едно надолу сега. Едно надолу. Да. И това какво трябва да е? Айде, бам са майката. Не се. Сега ще го направя. И сега ще го направя. Не бе, мама ти. И това е така. И е така. Е това. Тук пропуснах едно. Сега. Откъде се влиза? Това е много отровна гъба, дами и господа. Вижте, вижте, вижте. Тази гъба не трябва да се яде, защото е много... Направи! Ето. Какво сянище? Абе, бащи. Добре, че имам такова. Братва. Аз и меч трябваше да се направя, ама... Карай. Сега... Ще събера дърво. И... После какво? Басито тук само овци ма е, на баси... Няма крава. Добре, че... Ще ползвам клипа, докато намеря храна, иначе. И аз мисля да си бутам клипа с някакви глупости, какво търсва. Ще изчакам да стана на някъде на малко бутчета и тогава. Сега какво събирах аз? Дърво. Добре. Сега ще покажа как се правят прозорците. Ето. Взимате сент или плажен пясък сега. Аз му викам тъпа пясък, защото е тъпа аз. И тук до 20. Хоп, 24 тук. Добре. Сега какво се направя? Ще си справя още малко. Е така. Хоп. След това е така. Пак така. Трябва да ми още малко стълби. Така, добре. Какво сега? Торчове. Какво стана, бе? Един торч. Оф. Тагъл, какво се прави? Бягай, бе. Тя не може да се яде. Аз ви казах, че е отровна, ви. И за какво ще направих това, не мога да разбера. Добре, тагъл, за какво ми е? Бащи. Опата няма да правя. Жуп. Сега тук стълбите ми са точно за това, за... тук така. Тук моля да сваля. Перфектно. Пак не останаха малко стълби. Къде отида вратичката, си я сложа. Така. И слагаме. Сега съм правим така. Бе, баси. Баси майката. Хоп.
флинт. Хубаво, че точно. Чак да взоя. Няма спая фигурата. Вижте ма, съм я виж. Вижте той, господа. Айрон! О! Между другото, дървена кирка не може да взима тая Айрон. За да го направите в това другото, се наложи да го пекнем. 3, 4, 5, 6, 7, айде. Сега ще видите какво ще се получи. Айде. Его. Ето го. И какво става? Какво се направи? 107 айрона, какво може да се направи? Само вие какво може да направя? Правя гащички. Не. Може да правя каска. Може да правя меч. Може да правя... Доста неща може да правите. Вече имам 4. Какво се направя? Аре ще се направя един меч. Макар че то за какво ми е меч? Не ми трябва меч. Ще направя кирка. Да, кирката вече ми трябва с 100% сигурност. Меча, то... То може и от камък, само да я къде услуга. Ето така. Аре бе, баси. Добре. Там още 5 айрона. Какво се направи с 5 айрона? Каска.